Yeah. Днеска минахме пред кастинга, разцепихме право. Много се изкефиха. Хората казаха, че не сме умрели, който е Васи Ящел. Hate me now, love me later, how I hate her, so later she's asking me to use the force like Darth Vader. I had to the point where this one she really loves games all up in my face, I guess she's trying to be the space invader. Стигнахме пред хотелчето, бейби. It's gonna get you burnt, my dear. Ето, че вече сме в хотела. В хотела сме. Хотела е много яко. Другите отиваха да пикаят. This ain't Metal Gear Solid 2 can play that game. Not the first to fuck with me, just insert name. Мотелче, това. Японското си е японско, бат. Виждате тук японска вода. Брат, тя замръзна. Моля, без своеволия в хотела. Хотела е готин. Трите хотела, които не съм ходил, то е най-тъпия. Ей, фалафел, чакай! Then do a little bebop, it's just a little dance, only both of us can see that. Влизаме в асансьор. Къде сме напървили? Опа! На рато. Ряс? Абе! Айде светни ми, бе! Светни ми, бе! Тъпанар. Топло мейт, топлата вода е най-дълбока. Катма, дюнер, търкан. И мишница. За утре. Опа! Кажи малко, кажи! Ама знаеш какво? Чакай! Значи? Ама не! Пусни го от начало, бе! To the west side, push a fat rise, it's no surprise. She got tricks in the stash, stacking up the cash, fast when it comes to gas. By no means average, it's on when she's got to have it. Baby, you're a perfect 10. I wanna get in, can I get down so I can I like the way. Ненадейно на романтична вечеря. She loves me so, and this I know for sure. But does she really wanna? But can't stand to see me walk out the door. Don't try to fight the feeling, 'cause the thought alone is killing me right now. It's Christian. Аз съм готин. Главата. Покажи нещо на камерата. Покажи нещо на камерата. Покажи нещо гимнастично. Не! Днеска обаче сблъсти. Човек, не. Той е пиче магияджия. Бъди принцеса. Той е магияджия. Магияджия. Защо сме свидетели на това? И какво като снимам и какво?
Да. И какво га? И какво като снимам? И той какво? Ти имаш коса? Брат, тук има 5! Тя беше моето късовище в моята душа. Иска да я заведа на някоя планина, да й покаже готини места в моите очи. Тя блесна и така. Тя ще бъде щастлива, готината моя, готина любима мадама, която всеки път така ще бъде в моята рима, когато винаги пиша и този текст. Биби, спиш ли добре? Забрави мъжлите. Ужасно много те обичам. Така ли? Това е за видеото на Експлозив, ако всички направите. Да, между другото. Пак? Това ли бе сайта? Сайта. Мисля, че това не е сайта, да. Да. О, да. Изрод. Има и още. Кой люминатски знак имате? Много хубаво пее, аз знам ти нещо. Аз знам ти нещо. Да, аз я видях между другото на кастинг, като пееше и за Why you so shy? And like you don't that. Биби, спиш ли добре? Завиват ли те? Хвалиш ли се? Същото аз сме, модел ритъм. Обичам тебе. Избухваме! Thank you! Е така, после е така. И после е така. В моето лице! Чакай аз! Май, това са някаките кадри, човек! Е така, ой назад! Много ясно, че танцува ми се по-като не знае как. Още час-два ще лежа на брега и ще заспя са. Някой ден? Не, просто имаше две. Какво мисля, бе, мисля, че съм излетак. Нищо друго не мисля в момента.